Купуването и продаването на гласове е престъпление. Платена форма. Управлението на една община е дълъг и сложен процес, а не еднократно усилие. Към тази констатация може да прибавим и фактори, като бизнес климата, като демографската картина на населеното място, които оказват решаващо влияние за развитието му. Това в пълна сила се отнася и за община Ловеч. С кандидата за кмет от страна на политическа партия ГЕРБ за Ловеч, госпожа Корнелия Маринова, ще разговаряме сега в студиото на темите. Здравейте и добре дошли. Здравейте, господин Лефиджиев. Госпожо Маринова, за да започнем нашия разговор, все пак трябва да обърна внимание за предишните 4 години, на който вие също бяхте кмет на града. Какво ви мотивирате да се кандидатирате отново? Ако другите кандидати казват, ние ще направим това, за нас много отговорната задача е да продължим политиката, която провеждахме през тези 4 години, защото стартирахме процеси от изключително важно значение за нашия град. В Ловеч, например, нямаше нито една санирана сграда в момента, в който аз станах кмет. Националната програма прохождаше. Инвестиционната програма на община Ловеч стана факт след като встъпих в длъжност и оттам започнахме да реализираме всички тези обекти. Какво беше финансовото състояние на общината, когато стъпите вие? Община Ловеч се оказа след 1 януари на 2016 година в негативния списък на Министерството на финансите. И освен, че в негативния списък имахме едни задължения, освен дългосрочния дълг на общината около 7 милиона, около 2 милиона и 700 хиляди, които трябваше да изплащаме точно през годината, 2016. Тук става дума за отрицателно бюджетно салдо, за неразплатени средства за дейности, извършени през 2015 година, за невнесено ДДС, което е пък по една проверка, извършена от Националната агенция по приходите, от нови финансови корекции за предходния програмен период, около 800 хиляди лева. Така че бяхме поставени в една тежка финансова ситуация, от която излязохме успешно, така че само за една година, вече от тогава насетне, не сме в този негативен списък. Това е важно да се уточни, защото хората винаги, когато искат нещо да се ремонтира, нещо да се поправи в града или пък да се направи училище, детска градина, каквото и да е. Винаги трябва да се знае, че състоянието на общината е такова, каквото е в момента и това позволява да се съгради нещо или да се ремонтира. Така е, и освен това искам да добавя, че ние заварихме по техническа помощ за следващия програмен период проекти, които обаче не можем да ползваме, защото изискванията по региони в растеж, по оперативната програма бяха съвършено различни. Ние можехме да ползваме само 3 от готовите проекти и всичките останали 23 до 26 за обекти, които включихме в инвестиционната програма, трябваше наново те първа да се разработват. Всичко това изискваше огромни усилия, динамика, но мисля, че работя с един професионален екип от експерти. Винаги има какво да се желае и към това също насочваме усилия и в следващия мандат, но наистина хората се справиха с трудностите, които стояха пред нас. Вашите критици и опоненти нормално е да казват, защото все пак се съревновавате в една изборна надпревара, че Ловеч не се развива и дори е изостава от някой друг областни центрове. Какво им отговаряте вие? Аз смятам, че трябва да гледаме статистиката, цифрите, които Института за пазарна икономика, Националния статистически институт показва. Тези цифри са обнадеждаващи. Аз далеч не твърдя, че ние сме достигнали онова, което всички граждани биха желали. Самите ние сме едни от всички, и поради тази причина сме безкрайно мотивирани да продължим възходящото развитие на нашия град. Всъщност, подкрепата за икономическия възход е едно от нещата, които правихме през този мандат и което ще продължаваме да правим и в следващия. Защото за да решаваме демографския проблем, който е национален проблем, смятам, че винаги трябва да вървим към подкрепа за икономическото развитие. Икономически растеж, подходяща бизнес среда. Факта, че имаме 4 нови инвеститори в Ловеч, от които един от клас А, показва, че вървим в правилната посока, че администрацията е достатъчно отговорна, когато става дума за инвеститори и работни места. И смятам, че с магистрала Хемус, с възможностите пред териториалното развитие на нашия район, ще постигнем във всички случаи по-добро градско развитие и развитие на населените места. Вашия екип гарантирате икономическа и социална справедливост. За икономиката казахте, но какво имате предвид под социална справедливост?
Вижте, ние никога в този мандат, който изтече и в следващия, който сме убедени, че ни предстои, не делим хората по какъвто и да било признак. Община Ловеч в момента има 25 социални услуги и действащи социални услуги и със сигурност ще продължим тяхното надграждане. В момента изграждаме и социални жилища и внесли сме проекти за меки мерки по различните по социална инфраструктура, отново по оперативна програма Региони в растеж, за да могат реализираните инфраструктурни обекти да започнат да функционират като социални услуги или да надградим съществуващите. Но когато говоря за социалност на нашата община, която междувременно беше отличена точно от Националното сдружение на общините, от кмета БГ като социална община, имам предвид, че всичко, което се прави в градска среда, по социални дейности, в образователна инфраструктура, по енергийна ефективност на многофамилни жилищни сгради, национална програма и по региони в растеж, всичко това има своето социално измерение. Ние не делим гражданите. За нас отговорността е пред всички тях еднаква и в този смисъл ние наистина гарантираме такава справедливост. Споменахте, може би, един от най-важните национални инфраструктурни проекти, магистрала Хемус, която се изгражда и ще продължи да се изгражда. Такива са и заявленията на правителството. Да обърнем внимание обаче към общинската инфраструктура. Какво успяхте да постигнете и какво сте заложили за следващите 4 години, ако спечелите доверието на гражданите на Ловеч? Инфраструктура е твърде общо. Аз мога да кажа, че благодарение на помощта, която получаваме от правителството, на практика извън средствата, които така или иначе са част от общинския бюджет, ние имаме 29 милиона и 800 хиляди, които са допълнително привлечени целеви средства по екологична инфраструктура за рекултивация на старото депо, за републикански пътища, за околовръстния път на Ловеч, за поддържане на културно-историческото наследство, възстановяване на важни паметници на територията на нашата община. Всичко това е от изключително важно значение, ведно с привлечените средства от различните европейски фондове. По отношение на общинската пътна мрежа, по отношение на улиците в населените места, провеждаме една целенасочена политика, но искам да кажа, че средствата наистина не са достатъчни и бихме били всички общини доволни, ако в следващия бюджет бъде заделен сравнително по-голям ресурс. Особено за нас, областните градове, които не можем да се възползваме от програмата за развитие на селските райони, мисля, че това е от изключително важно значение, за да не допускаме населените места да изостават по инфраструктура от областния център. Заявявате, че друг приоритет за вас е историческото минало и значението му за подрастващите поколения. Предвиждате да се създаде национален мемориален комплекс. Разкажете ни повече за него. Вижте, така или иначе, Ловеч има една тъмна страница. Мисля, че не е само Ловеч. България има такава тъмна страница в своето минало на комунистическа репресия. Това е лагера Слънчев бряг. Като казвам лагера, трябва да кажа по-точно концлагера Слънчев бряг, който така или иначе е част от нашето минало. Ние искаме да има едно помирение между поколенията, но за това трябва да стъпим на здрава основа на историческа памет. А тази здрава основа изисква на това място, там където без съд и присъда безжалостно са били избивани, унизявани, тормозени хора, да изникне един такъв обучителен център, да направим параклис на това място, да превърнем мястото в място за памет. Така както правят цивилизованите другите европейски държави. Мисля, че го дължим. Дължим го на хората, които са наследници на невинно загиналите там. Дължим го и на себе си и на бъдещите поколения, като едно поколение, което иска да се разграничи от тази низост в човешкото поведение. За съжаление, не всички застават, за да признаят този факт. Това е срамно петно и ние трябва да се помирим с миналото. Хубави думи, но да напомним, че все пак Ловеч е и мястото, което обединява българите, защото пък Варош е именно този център, който привлича не само българи, но и чуждестранни гости, защото той е запазил онази атмосфера от преди столетия, може би и повече.
Аз мисля, че Ловеч наистина обединява българите, не само с старинния квартал Вароша, с Левски, който величествено се изправя там. Ловеч като център на революционната организация, която сам Левски е създал, като място, където е написана музиката към безсмъртния химн на българската просвета и култура „Върви народе възрождени“. Ако щете като родното място на първия български космонавт, като мястото, където за пръв път е възникнала традицията, образователната традиция езикови училища, защото тази година профилирана езикова гимназия в Ловеч ще чества 70 години от създаването си, а това е първата в България езикова гимназия. И още много-много неща мога да говоря за това с какво Ловеч обединява. Обединява със своя характер, със своя неповторим дух, с това, че ако други градове честват 100 или 150 години от обявяването си за град, за Ловеч това въобще не стои на дневен ред. Това е едно уникално място и с старинната си крепост, и с музея на Апостола, и с красивите меандри на река Осъм, край хълма, на който се издига паметника. Така че има много приятели от цялата страна, както и много ловчели и междувременно. Ние сме гостоприемни хора и се радваме, че харесват нашия град, гостите, приятелите на Ловеч. Грижата за младите и техните нужди. Това минава и през изграждането на спортна база. Това е също един от приоритетите, за който аз четох преди да влезем в студиото. Да ни кажете също повече за него. Много ни е важно това. През този мандат ние реновирахме училища, детски ясли, детски градини, училищни дворове и детските площадки в детските градини. На практика 8 игрища изградихме, 15 детски площадки, освен че имаме 3 детски ясли и детски градини, към които са приложени мерки за енергийна ефективност. Но това не е достатъчно, защото за Ловеч дефицит е една добре уредена спортна база, един спортен комплекс. Имаме хубав стадион, на който играе отбора на Плевен, но на нашите клубове, към които съм споела и специален ангажимент, е нужна реновирана спортна зала с външни игрища, така че планираме да изградим и го проектираме в момента един спортно-технически, спортно-тренировачен комплекс. Към края сме на проектирането на спортната зала. Така че това наистина е една амбициозна задача. Градския парк ни е следващата много важна задача. Това е едно наследство с благодарност към държавата, към правителството, за това, че терените на поделението бяха предоставени на община Ловеч в собственост. На практика ние трябва сега да превърнем това място в градски парк. Проведохме архитектурен конкурс, имаме 9 на брой архитектурни концепции и отличен победител. Оттам насетне следва проектирането и най-трудният етап – поетапното изграждане, но съм убедена, че това наистина ще стане любимо място за ловчели. И на последно място в нашия разговор все пак да поговорим и политически. Как се отнасяте вие към вашите опоненти? Как върви кампанията от ваша гледна точка? Не деля опонентите си. Това са хора, които вярвам, че имат своите идеи, своите възгледи, само че те драстично се разминават понякога дори с закона за местното самоуправление и местната администрация. Звучи смешно понякога. Някои от тях искат като че ли да стават министър-председатели. Няма да им се случи това нито сега, нито когато и да било. Сигурна съм в това. С известна степен, снисходителност бих казала. Появиха се информации за вашия основен опонент от страна на БСП, че има такива данни, че нейна фирма е била съдена за източване на ДДС. Какво знаете за това вие? Четох го. Преди мъничко, преди да влеза в студиото, четох този материал. Видях, че става дума за решения, които също са публикувани, едното от които на Върховния административен съд. Няма как да коментирам едно решение на съда. Разбира се, че тук става дума за неспазване на закона, за обикалянето му, за фиктивен износ, ако правилно съм разчела всичко това. И тъй като тук става дума пък в общината за управление на публичен ресурс, мисля си, че не е допустимо един кандидат в своето битие да има подобни случаи на заобикаляне на закона. Меко се изразявам, но не бих искала да бъда агресивна. И като последен въпрос, освен че вие се борите за кметското място в Ловеч, все пак трябва да имате и мнозинство в Общински съвет. Как мислите, че ще се представи ГЕРБ
в общината като брой общински съветници? Мисля, че ще имаме най-големия брой общински съветници от всички, които се явяват на избори и които са регистрирали кандидатски листи. Надявам се да имаме мнозинство, нещо, което за град като нашия е трудно постижимо. Аз работих в предходния мандат с едно плаващо мнозинство в общинския съвет. Знам колко е отговорно и трудно да убедиш общинските съветници в правилността на едно или друго предложение, което прави кмета. Понякога се взимаха абсурдни решения, далеч от законосъобразността, които трябваше да атакувам в съда. Днес получих информация, че още две такива, които съм атакувала. Едното е обявено за нищожно, другото е отменено. Така че хубаво е да спечели ГЕРБ пълното мнозинство в Общинския съвет, за да се гарантира и 100% и оптимално изпълнение на всички поети към гражданите на Ловеч ангажименти. Нещо, което мисля, че е особено важно и което ще даде възможност града да продължи своя възход. Благодаря ви за този разговор. Говорите с любов за вашия град и с грижа за това, което сте направили, което е разбираемо. Желая ви успех в тази надпревара, до която остават броени дни до 27 октомври. На всички зрители и наши слушатели представяме различни гледни точки на участници в изборите за местни органи на властта. Така завършваме за днес. Гост ни беше госпожа Корнелия Маринова, кандидат кмет на община Ловеч. Платена форма. Купуването и продаването на гласове е престъпление.